Няма наложени санкции, няма невъзстановени средства по програмата за развитие на селските райони, изплатени през миналата година. Истината е, че още през месец март 2015 година средствата, изплатени по програмата за развитие на селските райони за миналата година, бяха възстановени на националния бюджет. Да, общата сума, изплатени средства в периода 1 януари 31 декември 2015 година по програмата за развитие на селските райони, т.е. финансирана от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони, възлизаше на 552 милиона 717 хиляди 484 евро. Т.е. тук имаме съвпадение на числата. Истината е, че тези средства, или поне по-голямата част от тях, са възстановени още към месец март. Казвам по-голямата част, защото следва да имате предвид, че сума в размер на 182 милиона 636 хиляди 901 евро не подлежат на възстановяване през настоящата година, тъй като това е размерът на преведеното от комисията авансово плащане още през 2008 година. Знаете, че при стартирането на програмата за развитие на селските райони 7-13, както и при стартирането на новата програма за развитие на селските райони, комисията предварително превежда аванс по съответната програма. Ето този аванс от 182 милиона евро, ние няма как да очакваме да бъде възстановен тази година, тъй като той вече е постъпил в сметките на държавата. Той е постъпил при нас още през 2008 година. Това са обективните числа. От тук насетне, всякакви спекулации, свързани с това, с прени пари, наложена глоба, санкция, въртейки се в едни бомбастични числа, нямайки нищо общо с действителността, молбата ни е да бъдат комуникирани с Министерството на земеделието. Ние отговаряме на всички, за да не пораждаме заблуждение от цялата наша общественост. В днешните писания беше така кореспондирано с писмо на Европейската комисия, което наистина е вярно, има такова писмо, само че става въпрос за финансовото осчетоводяване на резултатите на разплащателна агенция, и то забележете, по Европейския фонд за гарантиране на земеделието, т.е. това е съвсем друго перо, но тук говорим за просто говорим за осчетоводяването на програмата. В писмото на комисията има въпроси към сертифициращия орган, безспорен факт. Сертифициращия орган и в момента работи по отстраняване на коментарите от страна на Европейската комисия. Но още веднъж, това в никакъв случай не означава, че имаме спрени пари, наложена глоба, невъзстановени разходи.